Здравейте, аз съм Ultra вие сте с Зона Гол и днес ще предиктваме Евро 2024 година. С мен е Дани Фокси, Здравейте. а сега Да. да не губим време, а да започваме с видеото. Нека Нека да да... започнем с груп стейджа. Като цяло мислим да започнем с груп стейджа, нека да предикнем груп стейджа. Така, Сани, какво мислиш според тебе? Според мен група АС е една от най-трудните групи, които може някога да за Германия, нищо, че те са хостовете на турнира. Това просто няма никакво значение. Нищо, че по принцип като са на собствената си земя, би трябвало да се представят по-добре. Точно така. Не, те имат много силен състав. Имат нови таланти. Джамал Мусиала, едно от бъдещите на Бавария. И АДМ е също така. Да, имат също Флориан Вирц, победителят с Байер Леверкузен, които направиха почти целия сезон непобеден. Обаче, все пак да не забравяме какво стана в Лига Европа. Как Нека, помня? нека да поговорим за другите отбори от група. Шотландия, отбор, който всъщност много често се пада с такива големи отбори, но всеки път пада. Като цяло. Те Всеки път пада. имат някакъв шанс. Все пак. Има шанс, но за този първи матч срещу Германия не мисля, че ще има доста голям шанс. Който между другото е днеска. Да, точно Нали? така. На 14 юни в 9 часа. Да. Мисля си, че Шотландия биха завършили на четвърто място поради причината, че първо, отборът им е много зле. Ако не броиме Робертсън, Да, и според мен също така Шотландия биха отишли на четвърто място, защото наистина отбора в последните мачове не се представя много добре. Но ще видим тази вечер. Аз лично съм за Германия, не знам за теб. Но ето тук вече е трудното нещо. Кой ще отиде на трето и на второ място? Унгария или Швейцария? Унгария този сезон наистина като цяло има доста добро представяне, включително биха България много добре на евроквалификациите. помняме този матч какво се случи. Бяха масовите протести. Да, масовите протести срещу БФС. Унгарците, честно да ти кажа, според мене ще завършат на второ място, обаче Швейцария няма как да не кажем, че първо, точно помниме какво се случи миналото европейско първенство. Те елиминираха Франция, едни от фаворитите за спечелването. Точно така. Имат много добър състав. Имат Ян Зомер. Особено техният вратар Сомер. Да, тук ще го казахме, който наистина е един от най-добрите вратари. Да. И аз мисля, че Швейцария биха отишли на трето място, а Унгария биха отишли на второ място. Но сега нека поговорим за Германия така мънинко. Германия, те са хостовете. Те трябва да се представят добре. Но Германия, мисля, че имат малко страх от по-големите отбори, като Франция, Португалия и така нататък. Но има какво да видим, защото наистина в този сезон германците се представиха доста добре. Да. Бих казал още в допълнение, немците имат брилянтен състав. Каквото и да си говориме. Има Тони Крос, един ветеран, който би помогнал на младите да ги научи на някакви нови неща. Групата явно не е лесна, но все пак имат много голям шанс. Даже не много голям шанс, почти съм 100% сигурен, че ще спечелят групата си. Точно така. Както знаеме, в последно време немците се изложиха на миналото световно, защото те завършиха четвърти. Надяваме се тук като хостове да покажат, че
те са шефовете и да спечелят тяхната група и надяваме се да отидат и до Quarter Finals или Semi Finals. Та, нека да продължим с група Б, които са Испания, Хърватия, Италия и Албания. Нека да продължим с тези, които са по-така слабичките. Албания, отбор от Балканите, който наистина не се представи добре в квалифайерите на Еврото, но с тази група, с тези отбори, не мисля, че има много шанс. Мога да допълня, че албанците са доста насърчен отбор, доста нахъсан отбор. Все пак имат доста победи в последно време. Според мен аз бих ги сложил на 4-то място. Но наистина са добър отбор, но сред тези големи отбори не мисля, че имат много шанс просто. Както помниме, те биха доста големи отбори в последно време. Биха Полша 2-0 септември месец за квалификациите. Биха и Чехия, които в момента са в група F. Но важното е, че все пак се квалифицираха и имаме много отбори от Балканите, само не и България. Да. Защото винаги се излагаме, няма да го крия, се излагаме. Да, излагаме се много тежко. Европа. Особено нашия футболен съюз. Мисля си, че сега може да ме нахейтят в коментарите, обаче си мисля, че при Гонзо е по-добре, отколкото при Боби Михайлов. Все пак мисли това. 18 години му стигат. По-скоро не трябва да благодариме на Гонзо, ами на Илиян Илиев, който доста добре ни тласка отбора напред. Но нека да оставим България на страна и да се насочиме към европейското. Албания за мен е на 4-то място. Ти какво мислиш? 100%, ако не изкарат някакъв, да са като Black Horse-овете на турнира, както помниме на световното през 2022 Мароко, всички ги слагаха на последно място в групата с Испания, Канада и Хърватия. Но, както помниме, те просто шокираха целия свят, като завършиха на първо място в своята група. Така че Албания не знам дали ще направи такова нещо, обаче да. Надали, защото Албания все пак в квалификациите играха с балканските отбори, а пък всъщност сред тези големи отбори аз не мисля, че имат шанс. Според мен най-големия им шанс да победят един от тези отбори е към Италия, защото Италия наистина последно време много се излагат, особено световното първенство. Това беше супер голяма излагация те да не се квалифицират такъв голям отбор. Та за мен Албания биха отшли на 4-то място, Италия на 3-то. Сега ще ви обясним защо. Разбирам, наистина, Италия бяха много голям отбор. Помня даже през 2021, когато беше европейското, всички и пак ги слагаха на 3-то място. Обаче те някак се спечелиха турнира. От новите бих казал Джанлуиджи Скамака, победителят с Аталанта в Лига Европа, един от основните звезди на Аталанта, който ги накара да отидат в Шампионската лига. Буквално даже не ги избиха. Направо ги прогониха от Шампионската лига. Точно така. Италия са доста добър отбор, но все пак нямат никакъв шанс срещу Испания и Хърватия. Нека поговорим малко за Испания и Хърватия. Донарума също много отслабна. Да, Донарума беше много добър вратар преди време. Помня, откакто дойде в ПСЖ, даже не малко, почна да му спада кариерата. Ако в скоро време не се премести в някой друг отбор, бих казал, че ще стане средняк. Нека да видим група Б, останалите отбори, а именно Испания и Хърватия. Давам ти думата. Хърватия бих казал, че имат пак много добър състав. Лука Модрич на 38-39 години е все още в Реал Мадрид, спечели Шампионската лига и Ла Лига. Един от ветераните на Хърватия.
той играеше и през 2018, и през 2022. Точно така. И има много голяма съпричастност с второто място на Хърватия през 2018 година. Обаче вече са минали от 2018 година 6 години. Точно Модрич вече устаря. Даже Така. Модрич беше обявил, че той се оттегля от национала на Хърватия. Но дали е така или това са просто слухове, ще разберем. Испанците! Нека да поговорим и за тях. Да. Испанците имат Ламин Ямал, новата звезда. Поред много хора, новият Меси. Точно така. Има- Той се представи много добре в Барселона последните сезони. Да. Имат Родри, да, много добър играч, както казах, спечелил е требъла с Сити миналата година и тази година също е много добър играч в Премиер лигата. Но според мен Хърватия би отишла на второ място, защото наистина от 2 години от световното първенство и от по-миналото преди 6 години Хърватия наистина бяха много добър отбор. Много добре се представиха, но много от играчите просто отслабнаха, даже някои се ретарнаха от национала, както Модрич, поне слуховете са така. Според мен Хърватия биха отишли на второ място. Да. Та, Испания просто по-добрия отбор. Имат много повече опит, държавата има по-голям опит в европейското. точно така. Хърватия в последно време много често са на големите първенства. Да, много от техните главни играчи, като Мандзукич, се ретайредна. Но имат Ковачич, който сега е в Ман Сити и не му е от най-добрите сезони. Може би бих казал, че даже му е леко слабичък, защото не направи нещо чак толкова много, но все пак ще успеят да се преборят за второто място. Италия ще завършат на трето място. Това е просто неизбежно. Нека да преминем към група С. Словения, Дания, Сърбия и Англия. Утре този път ти се изкажи първи. Та, нека започнем с група С. Та, мисля да обсъдим по-набързичко вече тези групи, защото не са много добри отбори. Но като цяло нека започнем с по-слабичките, както казах. Словения е отбор, който в последно време се представи доста добре, но мисля, че пак сред тези отбори не мисля, че има много шанс. Имат добри играчи, но не мисля, че биха се представили добре на Еврото, поне според мен. И затова мисля, че Словения биха отишли на четвърто място. Нека започнем след това с Денмарк, които са като цяло Дания. Дания имат много добри играчи. Наистина много добри играчи. По принцип, Дания имат миналото европейско, помняме, че стигнаха чак до буквално полуфиналите, но вече малко се опровергаха, като останаха трети по време на световното в Катар. Австралия успя да излезне от групите, което наистина е очудващо. Няма да ги отписваме, ще ги сложим на трето място, обаче 100% не са старите данийци, които просто бяха много добри. Може и да не бяха с Ериксен, всеки помни какво се случи миналото европейско. Но все пак ще успеят да преборят Словения, защото те имат Ян Облак, най-добрите от отбора им, но просто Дания все пак и те имат много повече опит от Словения. Даже ако не се бъркам, са печелили европейското. Точно така. Така че Нека продължим с Сърбия и Англия. Сърбия, отбор, който наистина в квалификациите се справи чудесно на първо място в квалификациите, беше този отбор. И между другото, искам да кажа, че сърбите наистина са вече на лоуър клас, защото те са след Хърватия вторите балканци, които успяха да се квалифицират за световното, което наистина е голям успех. Но Сърбия срещу Англия не мисля, че имат много шанс, въпреки че
много от играчите като Влахович, Костич и Милинкович, Савич и още много играчи, които са доста напреднали, са много добри, но пред Англия не мисля, че имат много шанс. Та, мисля, че ще отидат на второ място. Англия отиват на първо място. Англия наистина мисля, че ще се представят много добре, защото Просто няма дебат. Да. Няма дебат, че Англия ще завършат на трето или четвърто място, даже на второ. Англия имат, както според мен повечето си мислят, че имат най-добрия състав за европейското, след Франция, разбира се, но англичаните имат Белингхам, който в последно време е просто уникален. Той се представи много добре в Реал Мадрид последните сезони. Един от кандидатите за печеленето на златната топка. Точно така. Има Фил Фоден, който също този сезон е просто голова машина. Всички помниме какво зареди на Реал Мадрид по време на Шампионската лига на четвъртфиналите. Каква ракета беше само това. Имат, почти на всяка позиция имат класен играч, който наистина може да шокира всички. Така че това 100% са едни от фаворитите за печеленето на европейското. Точно така. А сега нека да продължим с група D, която наистина е доста интересна. Като цяло, според мен... От групите на смъртта. Точно така. Нека да преминем към група D. Да започнем с последните места. Колебаеме се между Австрия и Полша. По принцип Австрия имат опит в европейското. Да не забравяме, че Давид Алаба е в Австрия. Играе за националния отбор на Австрия, но имаше инжури и няма как да... Според мен ще играе на европейското, обаче ще е много с малко по-слаб, отколкото е бил преди. Все пак имаше доста сериозна контузия, която го извади от строй за няколко месеца. Полша имат Робърт Левандовски, стар, опитен ветеран, който ще помогне на младите. Имат Щезни, който е вратаря на Ювентус, който този сезон не има един от най-добрите, но все пак. Така че предполагам, за мен Австрия ще завършат на четвърто и Полша на трето. Нека сега чуем мнението на ултрата. То според мен наистина Австрия биха завършили на четвърто място, като нека да ги преместим на четвърто място. На трето място биха солидно отишли Полша, защото Полша, въпреки че има този добър играч Робърт Левандовски, наистина Полша са отслабнали много, ама наистина много. И мисля, че пред Холандия и Франция нямат никакъв шанс, защото Холандия и Франция в момента са едни от топовете на света. Не знам, сега ще се появят на екраните листовете на World топа и ще видите, че Холандия и Франция са поне топ 5. Та Полша не мисля, че имат много шанс, затова бих ги оставил на трето място. Та за второ място, тук е доста оспорвано Холандия и Франция. Ако видим такъв матч, наистина ще бъде много сложно, но Франция всички знаем, че имат легендарен отбор, който спечели 2018 световното и 2022 отидане на финалите, заедно с Аржентина. Та, мисля, че Холандия бил чула на второ място, защото много от играчите са отслабнали. Вирджил Ван Дайк мисля, че се справят добре, горе-долу. И дори като Аке и такива нататък са добре, но има и такива, които наистина супер много са се отслабнали. Така че, да, мисля, че Холандия би отишла на второ място, защото няма просто как да победи Франция. Има много малък шанс, но все пак това са просто предикшени. Според мен наистина Франция 100% ще излезнат от групата. Аз съм един фен на Франция, няма да го крия. Французите имат много добър отбор. Даже вторият и третият им отбор могат да спечелят европейското. Точно така. Но... Няма нужда да напомням, че имат Килиан Ембапе.
Точно така. който в момента може да стане в прайма си. Да. Но нека да преминем към следващата група. Група е доста така мъртвичка група. Даже не знам как Украина са успяли да се квалифицират до тук, въпреки всеки знае какво се случва там. Но според мен Украина е, заради тези ситуации, които се случват там, Украина е доста отслабнал отбор, а пък Румъния доста добре се представя. Доста добре се представя и на квалификациите, и на останалите турнаменти, така че мисля, че Румъния би отишла на трето място, а Украина би отишла на четвърто място. Тук вече е малко по-оспорвано. Словакия е наистина доста добър отбор, който се справи в турнаментите много добре, включително и в миналото Евро, доколкото си спомням, се справиха доста добре. Словакия мисля, че ще отиде на първо място, а Белгия заедно с Кевин Де Бройне, с Лукака или по-точно Лакака биха отишли на първо място. Нека да дадем думата на Сани Фокси с група F. Така, моят предикшън бих казал, че Словакия биха завършили на трето място, защото румънците просто кулкваха в квалификациите. Щом успяха да се класират още от квалификациите, значи наистина имат някакъв шанс да продължат напред. Може да си мислите, че съм луд, обаче имат доста добър състав. Синът на Хаги играе в Румъния в момента. И Белгия 100% ще излезнат от групата, освен ако не стане нещо на Лукако и почне да мисва. Или на Кевин Де Бройне да получи някаква контузия, което е много по-гадно. Поред мен те лесно ще излезнат от групата, защото и трите отбора, които са в нея, просто не са толкова добри, че наистина да излезнат от тази група. Да. Да излезнат на първо място. Добре. Нека да продължим с група F. Португалия. Точно така. Роналдо. Това му е неговото 6-то първенство. Той ще бие рекорда за най-много изиграни европейски първенства, което наистина е вау. Но няма от какво да се колебаеме, защото той е един от The Goats. Имат също много добър състав на всяка позиция, имат много добри играчи. Надявам се само Роналдо да не го изваждат, да го слагат на скамейката, както бяха направили много пъти на миналото световно първенство. Точно така. И да, по принцип, Португалия 100% ще са на първо място. На второ място бих сложил отбора на Турция. В Турция в момента играят много добри играчи. На второ място, нали така? Да. На трето място, доколкото разбрах, е Грузия, нали? Не, на четвърто място е Грузия. И Чехия. Да. Турция има играчи като Арда Гюлер и Чахонгу, играча на Интер, не знам. Калахонгу, нещо така. Мисля, че беше. Той е капитана на Турция, имат също други много млади играчи. Добър отбор, така че предполагам, че ще успеят да излезнат от групата. Нека да преминем надолу към третите места. Нека да преминем към третите места. Като цяло, мисля аз да оправя третите места, защото от третите места тук има доста добри отбори, но отбора, който според мен ще бъде най-зле от третите места, ще е Румъния. Наистина Румъния имат доста легенди, но според мен Румъния пред тези отбори нямат абсолютно никакъв шанс. На второ място бих сложил Швейцария. Швейцария я слагам, защото всъщност тук е спорът между Швейцария и Дания, но Дания, техният отбор се представи по-добре от Швейцария и затова мисля, че Швейцария ще се озоват на пето място. А Дания, както казах, ще бъдат на четвърто. Сега ето и малко по-така силните отбори. Полша, Италия и Чехия. За мен Чехия от сега казвам, че отива на второ място.
Ще видим дали Полша или Италия ще бъдат на първо и на трето място. Според мен Полша биха отишли на трето място, а Италия на първо място. Това е според мен prediction за Third Place ранкинга. А сега нека започнем с Round of 16. Първия матч. Първият Германия. матч Германия-Сърбия. Германия. Тук всеки знае, че Германия биха победили. Абсолютно Германия имат цялата мощност да разбият Сърбия. Германия. Втория матч. Унгария-Хърватия. Това вече е малко дед матч, защото две балкански държави на еднакво ниво. Но според мен ще бъде Хърватия. Сани, ти какво мислиш? По принцип отбора на Хърватия е много с мили по-напред от отбора на Унгария. Защото целият отбор на Хърватия има огромен опит в европейското. И просто унгарците няма да издържат на хърватите, защото те са просто по-добрия отбор. И 100% хърватите ще отидат напред. Точно така. Испания и Чехия. Всеки знае, че испанците са доста напреднал отбор и биха победили Чехия, защото наистина Чехия мисля, че би трябвало да се сравнява с отбори като Дания, Словакия, Полша, Сърбия и Унгария. Избираме от сега Испания, Англия и Полша. Тук англичаните биха победили според мен, защото наистина с тези нови играчи, в смисъл не нови играчи, но тези млади и добри играчи като Фил Фолден, като Джуд Белингъм, мисля, че биха се представили доста добре пред Полша. Англичаните просто са по-добрите в този матч. Все пак ние не можем да кажем точно как ще са Round of 16, защото там ще се реши, когато вече се изиграят и третите места. Така че това е просто приблизителна прогноза. Не я възприемайте толкова на сериозно. Точно така. Следващия матч И сега Португалия-Италия. Според мен тук Португалия наистина се представят уникално добре в последните матчове. И пред Италия, които даже не успяха да се квалифицират за световното, мисля, че Португалия спокойно може да разбие Италия. Матч 42. Нидерландия срещу Словакия. Според мен Португалия наистина ще бие Италия. Италианците бяха добри миналото европейско, но както казахме и в групите, просто няма да успеят да бият Португалия, защото португалците имат и по-добрия отбор и в момента са много по-добре от тях, така че 100% Италия ще печели. Точно така. Да видим на следващия матч виждаме Нидерландия-Словакия. Според мен тук Нидерландия 100% ще бие Словакия, защото нидерландците просто са по-големия отбор тук. Нека да изслушаме и утрата какво мисли за този матч. Аз мисля, че наистина Нидерландия биха били Словакия. Нямат абсолютно никакъв шанс Словакия срещу тях. Матч 43. Белгия и Дания. Доста наблизко са, но Белгия и Дания, въпреки че Дания имат една звезда, мисля, че Белгия въпреки това биха победили Дания, защото наистина Дания са доста така добри, но са назад от Белгия. Сани, ти какво мислиш? Белгия имат много добър състав. Освен Кевин Де Бройн и Ромело Лукако, ако Тибо Куртуа играе на европейското, ще имат много класен вратар. Имат Декетеларе, победителят с Аталанта, пак на Лига Европа. Дания в последно време не е толкова силна държава, така че предполагам, че 100% Белгия ще ги бият, ако се случи това, което в момента сме го направили. Точно така. Франция, Турция. Не мисля, че има абсолютно никакво значение да обсъждаме. Разбира се, че Франция, шампионите,
биха победили Турция. For sure. Няма даже да коментирам. И преминаваме към четвъртфиналите. Четвъртфиналите са Германия, Испания, Португалия, Нидерландия, Белгия, Франция и Англия, Хърватия. Та, Германия, Испания. Кой ще победи Германия и Испания? Наистина два феноменални отбора, но мисля, че германците имат доста по-напреднал склад от Испания и мисля, че спокойно биха били Испания. Така, какво мислиш, Сани? Този матч, ако се случи в реалния живот, е наистина феноменален. И двата отбора са много добри. И двата отбора са с голям опит в европейското. И двата отбора имат и млади звезди, и ветерани, които могат да учат младите си. Но, тук играе много голям фактор, че немците са на собствена земя. Биха се справили по-добре. Да, испанците също имат голям шанс, но според мен голям фактор ще играе, че са на собствена земя и затова ще сложа немците да продължат напред. Не знам какво мисли утрата по този въпрос, И аз така мисля. обаче просто немците ще продължат напред. Нищо, че на нас двамата с утрата, испанците също много ни харесват като отбор. Просто фактора, че на собствена земя ще играе роля. Няма какво да се лъжиме. Точно така. Следващият матч, мисля, че ще бъде Португалия-Холандия. Португалия-Холандия, мисля, че ще бъде доста труден матч, но според мен холандците не биха били достатъчно добри, за да могат да минат Португалия, защото Португалия наистина Кристиано Роналдо, Бернардо Силва и Бруно Фернандес в нападение биха играли доста добри. Всъщност Бруно Фернандес, доколкото знам, сега ще бъде халф и на лявото крило ще бъде една млада звезда Рафаел Леао. Та според мен Португалия ще победи. Сани, какво мислиш ти? Този матч, както знаем вече, от четвъртфиналите почват големите отбори. Всеки матч от тогава насетне ще бъдат интересни. Португалците наистина ще бият Нидерландия, защото просто имат много по-добър отбор и Нидерландия не са чак толкова добри, колкото Португалия. Имат същия опит като тях. Просто португалците според мен ще ги бият. По всякакъв начин. Точно така. Следващият матч. Белгия и Франция. Не мисля, че има абсолютно никакво значение да обсъждаме това. Разбира се, че шампионите биха били Белгия, въпреки че Белгия има доста силен състав. Какво мислиш, Сане? Тук ще ти противореча поради причината, че Франция наистина са по-добри отбор. Знам, че се базикаш, бе. Всеки знае, че французите ще продължат напред. Нищо, че белгийците също са добър отбор, но няма никакъв смисъл даже да коментирам, че французите просто имат много добър състав, имат много добри играчи. Нищо, че вече нямат Пол Погба и Енгол Канте. Енгол Канте, между другото, ще е на бенча, но все пак мисля си, че французите ще продължат напред. Точно така. Нека да видим последно. Англия и Хърватия. Хърватия наистина бих се справили доста добре, ако стигнат чак до четвъртфиналите, но пред Англия мисля, че с тези млади звезди като Белингъм, Фил Фолден и още много, включително и ветерани като кои може да предложим, като Хари Кейн. Пикфорд. Да, Пикфорд също така. Мисля, че бих се справили доста добре. Стани, ти какво мислиш? Както бих повторил същото като тебе, имат много добри ветерани като Кайл Уолкър, Пикфорд, Хари Кейн. Има Трент Александър Арнолд, който в последно време не съм го виждал в Ливерпул. И бих казал, че наистина ще завършат те пред Хърватия. Нищо, че хърватите са също много добър отбор и тук малко е късметът по-вероятно да
играе важна роля, защото все пак, каквото и да си говориме във футбола, късметът е най-важен. Нека да преминем към семифиналс, а именно Германия, Португалия и Франция, Англия. Първият матч към семифиналс, мисля, че Португалия биха като цяло се изправили много добре срещу Германия и мисля, че Германия биха загубили всъщност от Португалия, защото наистина Португалия в последно време се справят много, много добре. Затова аз мисля, че Португалия биха победили в този матч. Какво мислиш, Сани? Германия. Пак ще повторя, че са на собствен терен. Португалия. Пак ще повторя, че имат силни играчи. И доста добър състав. Но, според мен, факторът пак, че ще са на собствена земя, бих казал, че немците биха победили Португалия. Нищо, че по принцип много бих искал Португалия да бият немците и да видим Кристиано Роналдо на финала на Еврото. Наистина и аз мисля, че немците биха победили като цяло след това, което каза и припомни. Въпреки, че всички искаме да спечели Португалия, наистина немците мисля, че имат предимство тук и нека да отбележим немците. За жалост Португалия отпада. Франция и Англия не мисля, че има абсолютно смисъл. Англия биха се представили добре, но просто Франция, шампионите, трябва да се представят много, много добре на финалът. На полуфиналът по-точно. Пак ще повторя, че Франция също имат много добър отбор, както и Англия. Но каквото и да си говориме, французите ще победят тук. Нищо, че по принцип и англичаните са много добър отбор. Даже този матч пак ще е като при Англия и Хървация. Ще е много на късмет и според мен тук може би ще се отбележи един или два гола. Защото просто и двата отбора са много класни и няма как да се пуснат да почнат да отбелязват повече, ще играят с тактика и да. Точно така. И ето го и дългоочаквания финал, който всички искахме да видим и така ще приключим това видео. Ето го и финала, в който всъщност финал мисля, че Германия и Франция би било оспорвано тук, но разбира се, Германия въпреки че са на техен терен, аз мисля, че Франция тук ще се стегнат супер много и мисля, че Франция ще успеят да бият Германия. Сани, ти какво мислиш? Тук аз бих коментирал само едно. Ако Килиан Мбапе е във форма, даже и Германия да вкарат един или два гола, всеки знае Мбапе какво прави на финалите. Особено в финала на 2022. Така че просто, даже фактора, че играят на собствена земя, според мен матчът или ще завърши с 1 или 2 на 0 за Франция, или ще се продължи в дуспи, в които ще спечели Франция. Нищо, че помним много добре какво стана на финала на световното, когато бяха дуспите Аржентина и Франция. Точно. Сега игрите са станали малко по-стари и би трябвало да няма такъв голям стрес, когато застанат пред гол линията да бият дуспата. Точно така. И от предикшените победителя е Франция. Както може да видите, най-предиктваните да спечелят от читателите са именно Франция. На второ място Англия и на трето Германия. Така че наистина мислим, че по тези предикшени Франция ще спечели Еврото. Благодаря, че гледахте това видео. С мен беше Сани Фокси отново. Да. Ще направим клипчета за... Мисля да направим повече клипчета за... По време на европейското ще обсъждаме какво е ставало в мачовете, головете. Даже по някои мачове даже може да направим и стримове. Как реагираме на мачовете. Да. Благодаря отново много, че гледахте. Сани, ако искаш се за още нещо. Не.
И това беше от нас. Вие бяхте в зона гол. И С вас бях също така Ани не Фокс. забравяйте да цъкнете лайк бутона, да се абонирате, като се включите към банката, да получавате известия, когато качим ново видео, свързано с футбола и като цяло да може да ви държим на линия с футбола. И Фокс и благодарим отново. Ултрахекс. С вас Довиждане! Сани Фокс и Утахекс и от нас чао!